И така, здравейте хора, ние се завръщаме към поредицата на FIFA 17 и както виждате, май трябва да отваряме пак или да знам, къде им reload. Вау! Go to live event! Чакайте да отворим пак. Гаут. Пишете в коментарите дали този футболист е хубав, защото 71 овералда, Gold player, според мен не е добър. Ме. Той я прилича все едно ще го печат. То не е силен. Какви са тия сега? Защо ми се паднаха тия? Тук Silver Player. Така, Бразилия, колко овералда? 64 овералда. И това тук Англия, Джой. 62 овералда. И Ли, който е 65 овералда и е от Япония. Не знам. И първо отиваме в стора. Да видим как. Защо това не го знам? Да отворим и този пак. От кога не съм играл в FIFA. Сериозно. Бронз плеер. Знам, че чувате този шум. Заглушете. И отиваме на Season Слайнеза. Ще играем. Без хейтове за спори. И ще играем на Attack мод и моя любим мод. Де да знам? И да започваме. Готови ли сте да ги разцепим? О! Фер тръгва! Кои са тия? Не ги знам. Фер са прави на голямата работа. Мете Браун не може да спре топката. Какви са тия футболисти неразбрани? Някой стреля си там от не знам кой отбор, стреля към него. Не ги знам тия, честно да се каже. Пепър ли видях? Пепър. Да. Ела! Ела ми бе! Това е моята топ. Не! Това беше страхотно центриране. Как можахте да пропуснете, бе? Хайде, че наплюх екрана. Къде изпратих тази топка? Нещо ми се задумчи главата от това нещо. Айде, давай руски. Какво? Лоп джамп. Какво е това воле сега? Не е позволено воле на сред стадион. Позволено. При мен не е позволено.
Ох, да. Не! Как пропусна, бе? Си мега кривия. Той е кривак, хора. Той е кривак. Кривак. Аре, спалите го. Уоу, какво подсичане. Някакъв инди китаец тръгва. Оп, шанс за Реал Мадрид. Шанс. О, инди китаеца стреля и се удря във вратаря. И първото полувреме свърши. Колко реално за 5 минути и свърши полувремето. Познах! Да, защото аз като го спъна, аз минавам през него. Това е много реална игра, хора. Това просто не 6 точки за реалистичност. О, вратаря са прави на големия вратари. Бягай, бе! Не, молеца. Това трябва мега кривия да пропуснеш. Ей го пак! Дали сега ще пропусне пак? Време е да разберем. Каква града? Бягай! Това е моята. Това е моята топка. Бягайте! Никой не искам да ми я взима. Плюл съм я. Не трябва да ми я взимате. Ще получите инфекция. Айде! Ох. Сега ако пропусне... Пропусне. What? Оня? Реална игра. Ох, не дей събота, бе. Това трябваше да има жълт картон. Вие видяхте как събота. Чудесен шанс за Реал Мадрид. О, и гол за Реал Мадрид! Yes! Оня замахва се едно, ще бие някой. Ръцете са му в стомах. Там сърцето ли ще си вадиш, бе? Какво ще правиш, бе? Игнорирайте го. Телефона ми е на 10%. После ще го заради. Очаквайте клипове на Clash Royale. Още съм на първа арена. Заради вас. Дали ще стане 2-0? И Реал Мадрид обръща за първата минута Меце Бройн. Да. Бруни. Бруно Марс направо. И хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, струшете лайк бутона, абонирайте за моят канал и оставете по един коментар. Ще се видим в следващия клип. Чао! Чао!